Un gruppo di ricercatori del Museo di Storia regionale di Ruse, in Bulgaria, ha ritrovato quelli che si ritiene siano resti di un mammut. I reperti sono riaffiorati nel letto del Danubio nei pressi del villaggio di Riaovo per via del livello estremamente basso del fiume dovuto a una perdurante ondata di siccità. Потенциална първа теория, това е вероятно волнест мамут или Mammutus primigenius, един вид, който е живял почти в цяла Европа. Конкретно това животно, което тук е намерено и са намерени по-скоро части от него, долна челюст, няколко фрагмента от ребра, бивни, разбира се, лопатка и други фрагменти от части. Вероятно това, което виждаме към момента е само една малка част, другата вероятно е заровена под краката ни буквално. През годините е имало доста намирани, както и такива останки, така и на различни съдове и пособия. Районът е доста интересен от историческа гледна точка. Да, намирани са и то много често излизат от, особено по поречието на реката. Le stime degli esperti indicano che si tratta di un esemplare di grandi dimensioni. Размерите са впечатляващи по принцип на този вид. Може би почти около 5 метра височина, над 7-8 тона тегло. Gli esperti studieranno ora i resti prima di mostrarli al pubblico.